Началото обаче винаги е запазено за новините. Започваме с най-важното по света и у нас от последните часове. Нов антирекорд на заразени с COVID-19 у нас. 612 са новите случаи при направени 6048 теста, което е малко над 10% от всички тествани. Това също е рекордна стойност. Хоспитализираните в болница са 1131 души, от тях 58 в интензивни отделения. И най-тъжната статистика за последните 24 часа са починали 7 души. Прокуратурата ще повдигне обвинение за причиняване на катастрофа по непредпазливост на шофьора на украинския тир от тежката катастрофа, при която вчера, знаете, загинаха 3 души, а 16 души пострадаха. С опасност за живота остават 2 жени, които бяха транспортирани в Пирогов, а 9 от пострадалите са настанени в болницата в Ямбол. Сега с още информация ще включим Десислава Петкова, за да разберем повече за тяхното състояние. Деси, добро утро! Добро утро. Ние се намираме в болницата в Ямбол. Това, което разбрахме, че всички настанени тук, те са настанени в отделенията по хирургия и ортопедия, 2 от жените са и в реанимация, са в стабилно състояние и няма опасност за живота им. Най-вероятно двете жени в реанимация ще трябва да претърпят хирургична намеса. Както знаете, тежката катастрофа вчера стана на 3 км преди границата на Лесово. Пътническия микробус е тръгнал в 4 часа и 30 минути от Сливен за еднодневна екскурзия до Одрин, която обаче приключва на това място. За съжаление, 3 мъже загинаха. Сред тях е и шофьорът на микробуса, който от фирмата, собственик на микробуса, определиха като много съвестен и с богат опит зад волана. Това, което успяхме да разберем, е, че микробусът е 14 годишен. Той е преминал технически преглед и едва ли техническото му състояние е причина за катастрофата. Каква е причината, тепърва ще се установява. Ще бъдат назначени редица технически експертизи, които да кажат наистина дали микробусът е бил изправен. Възможно е това да е била и мократа настилка, високата скорост. Има вероятност и водачът на микробуса да е заспал зад волана, когато се блъска в украинския тир, който е бил част от колоната тежкотварни автомобили, които чакат да преминат границата. Но сега предлагам да чуем повече за състоянието на пострадалите от директорът на Център за спешна помощ тук в Ямбол. След вчерашния транспорт на двете жени, които бяха в тежко състояние, останаха 9 пациента. Току-що получих информация от колегите в отделенията. Всички са прекарали спокойно нощта, включително и двете пациентки в реанимация, които бяха в тежко, но стабилно състояние. Правени са кръвопреливания. Състоянието им е стабилно към тази сутрин. Към този момент не мога да заявя и да дам такава информация. Пак казвам, състоянието на двете пациентки в реанимация е тежко, но стабилно, тъй като те са с сериозни травми. Проследяването на такъв тип травми е динамично. Тежко остава състоянието на двете жени, които вчера бяха транспортирани с военен самолет до столичната Пирогов, където лекарите се борят за живота им, а шофьорът на украинския тир е задържан за 24 часа. Предстои прокуратурата да поиска 72-часовото му задържане. Благодаря ти за тази информация. Десислава Петкова, във включване на живо от Ямболската болница, където 9 души пострадали от вчерашната катастрофа остават настанени. Поглед сега към дългоочакваната новина от Южен Кавказ. Армения и Азербайджан са се споразумели за примирие в Нагорни Карабах от 12 часа местно време, 11 българско. Съобщението направи руският външен министър Сергей Лавров след 10 часови разговори в Москва с колегите си от враждуващите страни. Конкретните параметри на прекратяването на огъня ще бъдат договорени допълнително. Примирието за сега е с хуманитарен характер и предвижда размяна на пленници, а също и на тела на убити във военния конфликт. Армения и Азербайджан са се договорили да започнат преговори и по същество за уреждане на конфликта, който вече взе 400 жертви от 27 септември насам.
Експлозия на резервуар за гориво в гъсто населен район на ливанската столица Бейрут взе поне 4 жертви. Ранените са около 50. За сега причините остават неясни. Инцидентът е станал след като резервуарът се е подпарил. Пламъците бързо обхванали сградите на тесните улички в квартала. Евакуирани са местните жители. Експлозията е предизвикала паника в града, където още помнят трагедията от предишния взрив през август, когато 203 души загинаха на пристанището. Инцидентът става на фона на тежка финансова криза в Ливан и в условия на пандемията от коронавирус, които предизвикват сериозно обществено недоволство. От днес френските власти въвеждат максимална степен на тревога за зараза от коронавирус в градовете Лион, Лил, Гренобъл и Сен-Етиен. Мартин Гицов разказва още за борбата в Европа с COVID-19. Най-висока степен на тревога за коронавирус във Франция означава затваряне на барове и ресторанти, като в Париж тази седмица и Марсилия миналия месец. За сутрешното кафе някои клиенти са на разстояние 5-6 метра. Не виждам защо да затварям, особено сутрин. Вечер разбирам, терасите са пълни, но сутрин е малко сложно. В цяла Франция е забранено събирането на повече от 10 души. Забранени са и тържествата за сватби и други празнични мероприятия в места под найем. Маските са задължителни на закрито. На места са в сила и допълнителни ограничения. В Париж и околностите му маските са задължителни и на открито за лица над 11 години. Същото правило е в сила и за стотици други населени места, включително Тулуза, Ница, Лил и Лион. Маските са задължителни на открито и в цяла Италия, с изключение на частните домове. Всички деца над 6 години трябва да покриват устата и носа си при придвижване в училищните сгради. Трима от нас, четиримата сме положителни. Мислим, че се заразихме на парти на 6 септември, където имаше хора с положителни тестове. Развихме симптомите около 11 до 17-18 септември, някой по-рано, други по-късно, но от тогава сме добре. Въпреки това продължаваме да даваме положителни проби. Провинция Латина край Рим въведе допълнителни ограничения, включително вечерен час от полунощ за барове и ресторанти, събиране до 4 души на маса в заведение и до 20 на празненства и религиозни церемонии. Близо 5 милиона жители на испанската столица Мадрид и 9 околни населени места отново са под карантина и могат да напускат квартала си само за ходене на работа, на училище или по здравословни причини. Швеция не прилага затваряне, но повечето хора спазват доброволна социална дистанция и работят от вкъщи при възможност. Забранени са събиранията на повече от 50 души. Властите призовават хората над 70 към самоизолация. И поглед към протестите с нощи в центъра на София. За 93-та поредна вечер протестиращи се събраха в триъгълника на властта, за да изразят недоволството си от управлението и отново да поискат оставките на правителството и на главния прокурор. От отровното трио съобщиха, че в ден 100 на протеста, в петък на 16 октомври, отново ще има велико народно въстание. По-късно част от демонстрантите се отправиха към сградата на Българската национална телевизия, където участие в предаването «Панорама» имаха евродепутатът от ГЕРБ Андрей Новаков и депутатът от БСП Кристиан Вигенин. Изходите на телевизията бяха блокирани. След края на предаването протестиращите обградиха евродепутата. Повече от 10 минути той беше блокиран от протестиращи, които го обсипваха с въпроси за политиката на управляващите и, разбира се, искаха оставката му. В разговор с протестиращи и под порой от въпроси попадна и Кристиан Вигенин. Ето още за атмосферата през сградата на БНТ с нощи. Разбирам, че сте гневен. Така нямате сте част. Аз разбирам, че вие сте гневен. Вие имате право на така. Аз искам да знам какво мислите, защото това е единствения начин да може да го преодолеем. И за това съм тук. Защото вие имате сега със своя градата на народа. За това сме тук. Не е хубаво това, защото пък Новаков все пак е от хората, които нямат пряка отговорност за нещата, които се случват тук в държавата. Но когато защитаваш това управление, нормално е хората да са сърдити и агресивни към всеки, който е с него по един или по друг начин. И на финала на емисията нещо любопитно. Рекорден брой двойки ще си кажат да в Пловдив днес. Причината е огледалната дата 10-10, която се оказва една от най-желаните за бракосъчетание. Бъдещите семейства са избрали знакови пловдивски места за своята церемония. От едно такова знаково място в Пловдив, Римския стадион, включваме сега Нели Ангелова. На кого ще кажат да днес пловдивчани? Здравей, Нели!
Здравейте и от нас тук в Пловдив. Днес ще прозвучи 25 пъти Менделсон, защото толкова двойки са решили днес да си кажат да, да се вркат във вечна любов и вярност. Ние се намираме точно на Римския стадион, защото тук в 17 часа ще има една много любопитна церемония. Между другото, хората, които тук ще си кажат да, са от София, пътуват специално за тяхното малко празненство. Разбира се, ще бъде скромна сватба, тъй като условията на коронавирус го налагат. Но пък за сметка на това ще бъде много ексцентрично. Само ще издадем, че булката дори няма да бъде в бяло. Но повече за това в следващите емисии. И друго, което трябва да кажем, че една двойка пък е избрала къща Хиндлиян. Там да си кажат дай, да се врекат във вечна вярност. Знаете пък, тази къща е ставала декор на много филмови продукции. Така че също ще бъде много интересно. Повече обаче за подготовката на днешния ден. Нека да чуем от директора на общинското предприятие. В Централен дом 10 двойки ще си кажат да, на всеки половин час ще имаме двойка, която ще сключи брак. В другата ни зала, зала Тракия, 9 двойки ще сключат брак и 6 изнесени ритуала имаме на 10 октомври. В този момент, когато ритуалите се правят с маски, младоженците, техните гости. Имаме много креативни булки, които пришиват дантели, цветя на маските си, така че празника да не е помрачен. И това, което ще добавим на края на нашето включване е, че всички, които имат намерение пък за бъдещи венчавки, могат веднага да си запазват час в Пловдив, защото Община Пловдив предлага електронно записване за такива ритуали. Благодаря ти на живо от Пловдив Нели Ангелова, която днес очевидно ще бъде в добро настроение, защото и предстоят 25 сватби. Още важна и актуална информация ще намерите в сайта bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета и у нас.